Good evening. Добър вечер. It is a great honor for me to be invited here to speak to you this evening. За мен наистина е голяма чест да бъда поканен да говоря пред вас тук тази вечер. You probably have had the experience of hearing ignorant foreigners speak to you before. Сигурно и преди ви се е случвало да слушате невежи чужденци да ви изнасят лекции. So I provide for you another such experience. Така че аз просто ще ви предоставя още една такава възможност тази вечер. I come from California. Родом съм от Калифорния. So I am a very Western man. Така че съм западняк в истинския смисъл на думата. I learned English as a second language. Английският ми беше втори език. My mother tongue is American. Защото майчиният ми език беше американски. So I hope we will be able to communicate with each other. Да се надявам, че все пак ще успеем някак си да общуваме въпреки тези прегради. I'd like to talk to you about comparative worldviews. Бих искал да ви говоря тази вечер за сравнителните светогледи. Everyone has a way of looking at the world. Всеки има някакъв начин, по който възприема света. And a way of understanding the world. Начин, по който го разбира. And these ways are grouped together in large groupings. И тези начини могат да се групират в едни по-големи категории. There are a great many individual ways of understanding reality. Има, разбира се, много разнообразни индивидуални начини да се възприема или разбира действителността. And for purposes of comparison and discussion, I would like to make a gross reductionism of Но all от гледна of this. точка на това да обсъждаме въпросите и все пак да се опитаме да ги обобщим по някакъв начин, ще редуцирам нещата малко. Those of you who are professional philosophers, please forgive me in advance. Така че тези от вас, които може би, ако има такива професионално се занимават с философия, моля ви предварително да ме извините за това голямо обобщение. I have been assured that you are intellectuals and academics. Увериха ме, че присъстващите тук са предимно интелектуалци, хора от академичните среди. And so I will feel free to compress my ideas. Така че се чувствам свободен да компресирам малко идеите си. I think many of you are Christians. Подозирам, че голяма част от вас сте християни. And I hope some of you are not Christians. И искрено се надявам поне някои от вас да не са. Not because I hope you're not Christians. Не защото по принцип се надявам да не сте християни, защото го считам за нещо лошо. But because I really like to meet non-Christian people. А защото наистина ми доставя удоволствие да разговарям с нехристияни. Frankly, I often find them more interesting than Christian И people. трябва да си призная, че често ги намирам за по-интересни, отколкото християните. So you are all welcome together. Така че всички, каквито и да сте добре дошли. We live in a double crisis. Намираме се в една двойна криза. The crisis of the New Age movement Криза на движението нова епоха and the crisis of postmodernism. и същевременно криза на постмодернизма. So probably all of you have heard of the New Age movement. Сигурно всички вие сте чували за New Age или движението нова епоха. The age of Aquarius. Или векът на Водолея. Coming out of the age of Pisces with the conflicting Като two излизаме fish. от епохата, от века на рибите, където е борбата между двете риби, двете посоки. Into the age of Aquarius, where everything flows together in one. И навлизаме в ерата на Водолея, където всичко се слива и потича в една посока. There have been many missionaries from Asia come to the West in the last century. Голям брой мисионери от Азия навлизат на Запад през последния един век. And they have been preaching in basic ways the New Age unity. И носят със себе си по същество благовестието на новата епоха или благовестието за единството. And one of the most powerful illustrations they use is the elephant. И една от най-влиятелните илюстрации, които използват тези мисионери, е историята за слона. Some of you probably already know this elephant. Някои от вас сигурно вече сте запознати с този конкретен слон. The New Age elephant is a symbol of absolute truth. New Age слонът е символ на абсолютната истина. And there are blind people trying to find out what truth is. И историята гласи, че има слепи хора, които се опитват да установят какво е това, що е то истина.
Each blind person approaches the elephant and has a different experience. Всеки от тези слепци се приближава до слона и преживява нещо различно от другите. The first one finds the nose. Първият от тях се докосва до хобота And he says, aha, an elephant is like a hose. и си казва, значи слона прилича на маркуч. And the second one finds the tail. Другият пък се приближава до слона от към опашката. No, an elephant is like a rope. Опипва и казва, не, слона е като въже. And the third one finds the leg and says, no, an elephant is like a tree. Трети слепец напипва крака на слона и казва, бъркате, слонът е като дърво, ствол. And the fourth one comes to the side and says, no, an elephant is like a wall. Четвърти докосва страната на слона и казва, глупости, слона прилича на стена. There is only one elephant. Разбира се, слона в историята е един единствен. There is only one absolute reality. Защото има една единствена абсолютна действителност. And the elephant is too big for anyone to hold him and know him completely. Но този слон е твърде голям, че да може който и да било отделен човек да го обгърне от всякъде и да го познае напълно. So the people have two choices. Така че на слепците остават две възможности. They can accept each other's faith journeys. Могат всеки да приеме верските пътища на останалите And respect each other and live together in peace. и да се уважават един друг и да живеят в мир помежду си. Or they can insist on the validity of their own experience. Или могат да настояват, че онова, което всеки един от тях е преживял единствено валидно. And argue and fight and kill each other. И да спорят, да се боричкат помежду си и в крайна сметка да се избиват. Which is the better choice? Коя от тези две възможности е по-добра? This is a very hard question. Много труден въпрос, нали? Because within the story, the better choice is to be completely passive. Защото в рамките на тази история по-добрият избор е да останеш напълно пасивен. And to accept the validity of every approach to truth. И да приемеш валидността на който и да било подход към истината. But there is something about this elephant I don't like. Но има нещо в този слон, което не ми харесва. He doesn't hide himself. Той не се крие. He is available to be discovered. Достъпен е на разположение да бъде познаван. But he is silent and passive. Мълчи и е пасивен. The people are active and communicative. Слепците в тази история са активната страна и тези, които общуват. Which is a greater complexity and dynamism than silent passivity. Което всъщност представлява една по-голяма сложност и динамика, отколкото мълчаливата пасивност. Which means that the particulars are more complex than the absolute from which they come. Което означава, че конкретните случаи се оказват по-сложни от абсолюта, от който са произлезли. And in our normal, practical and scientific experience of reality, that cannot be. А своето нормално преживяване на действителността и онова, което знаем от науката, това е невъзможно. So I object to the elephant. Така че аз имам възражение към този слон. And I think that if there is an absolute, и ми се струва, че ако съществува действително абсолют, in which active, dynamic, communicating people exist, в рамките на който съществуват активни, динамични, общуващи човешки същества, the absolute must be at least as complex as the particular people. то този абсолют трябва да бъде поне също толкова сложен, колкото конкретните личности. So I look for such an absolute that is more complex than I am. Така че това е видът абсолют, който търся аз. Някой, който е по-сложен от мен. All human beings have many things in common. Всички човешки същества споделяме помежду си много общи характеристики. We all breathe air and not water. Всички дишаме въздух, а не вода. You can test this with each Може да other. опитате това помежду си. Yes, it's a universal fact. Това е универсална истина. And we all would rather breathe than not breathe. А и всички ние предпочитаме да дишаме, отколкото да не дишаме. Life is good. Животът ни харесва. We see and touch and taste and Може know да and виждаме, relate. да вкусваме, да докосваме, да общуваме помежду си. But life is full of problems. Но пък и животът е пълен с проблеми. Pain, Болка, alienation, отчуждаване, fear, страх, jealousy, завист, sickness, болести and death. и смърт. If life is so good, why are things so wrong?
Ако живота като цяло е толкова добър, защо нещата не са наред? This is a big question that every human being needs to ask. И това, разбира се, е огромен въпрос, с който се сблъсква всяко човешко същество. In the history of the world, в историята на света, all religious people have had a similar understanding of the history of reality. Всички религиозни хора имат сходно разбиране за историята на действителността, на реалността, за начина, по който се е развила. Almost everyone understands that in the beginning there was perfection. Почти всеки разбира, че в началото е имало съвършенство. And something has gone wrong. И нещо след това се е объркало. And now we exist in the situation where something is wrong. А сега ние сме се озовали в това положение, където нещо дълбоко не е наред. And we look for how it can be made right again. И търсим начин как може това, което не е наред, да бъде изправено. Those of you who are Christians recognize that this is the Bible's description of reality. Тези от вас, които сте християни, естествено веднага разпознавате, че това е именно описанието, което Библията дава на развитието на действителността. In the beginning, a perfect God made a perfect creation. В началото един съвършен Бог създава съвършено творение, And it was spoiled by sin and rebellion. което е развалено поради греха и поради бунта. And now we live in a situation of suffering and alienation. В резултат на което сега живеем в положение на отчуждение едни от други и на страдание. We look for this to be corrected and restored through Jesus Christ. И търсим начини това да бъде поправено и върнато обратно към състояние на съвършенство чрез Исус Христос. It isn't only Christians who have this understanding. Но не е вярно, че само християните имат такова разбиране за историята. So, if there is a perfect beginning that is spoiled, ако имало такова съвършено начало, което след това е било развалено, it's very important to understand what was the perfect beginning like. Естествено е много важно да разберем как точно е изглеждало това съвършено начало. Then we will have a more clear idea what is wrong. И след това ще имаме по-ясна представа какво точно не е наред. And also how it might be corrected. И също как точно би могло да се поправи. So I have reduced world philosophy to these three circles. Общо взето съм редуцирал световната философия до тези три кръга. 1, 2, 3. Първи, втори и трети. This is monism. Първият кръг представлява монизма, Dualism. вторият кръг дуализма And Trinitarianism. А третият кръг тринитарианство. Which is a word I made up several years ago. Което всъщност е дума, която аз сам си съставих преди няколко години. But recently I saw it in print with no footnote. Но съвсем наскоро видях, че е отпечатана в една книга и нямаше бележка под линия, показваща откъде е тръгнала тая дума. Thousands of years ago, преди хиляди години, people looked around themselves, хората се огледали and observed and experienced a very strong unity. Наблюдавали и усещали с цялата си същност едно много силно единство. I speak about people principally in Southern Asia. И говоря основно за хората в Южна Азия. They experienced one earth. Това, което възприемали около себе си, било една земя, one sky, едно небе, one sun, едно слънце, one moon, една луна, one cycle of day and night, един единствен цикъл на ден и нощ, one cycle of 4 seasons in the year, един единствен цикъл на смяна на 4 сезона в рамките на годината. A very strong unity. Много силно усещане за единство. And also diversities. И разбира се, известно разнообразие. The unities they experienced to be stable. Тези единства решили, че са стабилни. Възприемали ги като нещо стабилно. And the diversities to be unstable. Докато разнообразията за тях били нестабилни. And so they reasoned така that че стигнали в ума си до заключението, the unity is the original perfection. Че първоначалното съвършенство е било именно единство. And diversity is a distortion of the reality. Докато разнообразията са всъщност изопачаване на действителността, покваряване. An illusion. Илюзия. Which they called Maya or Samsara.
която наричали било Майя или Сансара, which is like a bad dream. което общо взето може да се оприличи на лош сън, на кошмар. And what is the solution to a bad dream? Какво е разрешението на един кошмар? You wake up. Да се събудиш. And so that's exactly the solution in monism. Така че именно това е разрешението, което се предлага и в монизма. Enlightenment or awakening. Просветление или събуждане. We are caught in the illusion of diversity and Ние всички sequence. се оказваме обхванати, пленници на тази илюзия на последователността. And within that illusion we suffer. И в рамките на тази илюзия страдаме. And so we need to wake up into a realization of the original perfection of total unity. Така че това, което се налага да стане, е да се събудим и чрез събуждането си да се озовем това първоначално състояние на съвършенство, където всичко е единство. And so there is a very strong search for enlightenment. И затова има един много силен стремеж към просветление. The large religions that are monistic are Hinduism and Buddhism. Големите религии, които са по същество монистични, са хиндуизма и будизма. Now, I don't want to say monotheistic, Не казвам, че са монотеистични, because a monotheist believes in one God, защото монотеиста вярва в наличието на един Бог, like a Christian or a Jew or a както Muslim. християните, юдеите или мюсюлманите. A monist believes in one. Монистът от друга страна вярва в едно. There is Едно единство. There is one. Има едно единствено едно. Silence. Мълчание. No. So, in Buddhism, there are 4 spiritual laws. Така че в будизма има 4 духовни закона. The first law is the law of suffering. Първият от тях е законът за страданието. Everybody and everything suffers. Всеки и всичко страда. This is the same in the Bible. Същото виждаме и в Библията. Here Buddhism and Christianity agree. В това отношение будизма и християнството са на едно становище. The second law is the law of the cause of suffering. Вторият закон е законът за първопричината на страданието. Some of you may know that the cause of suffering is desire. Някои от вас сигурно сте запознати с това, че първопричината или причината да има страдание е желанието. If I desire, I suffer. Ако желая, страдам. If I don't desire, I don't suffer. Ако не желая, няма страдание. If I desire to have something, I suffer because I don't have it. Ако желая да притежавам нещо, то страдам, защото не го притежавам. If I have something, I suffer because I desire to keep it. А ако имам нещо, ако вече го притежавам, страдам, защото желая да го запазя за себе си. When I have desire, I am never free. Когато имам желание, никога не съм свободен. If I have a toothache, Ако имам зъбобол and I desire that the pain will stop, и желая болката да спре, and it does not а stop, тя не спре, I suffer. страдам. If I have a toothache, А ако имам зъбобол and I do not desire that the pain will и stop, не желая болката да спре, and it does not stop, и тя не спре, I do not suffer. няма страдание. I am free. Свободен съм. Yes? Съгласен ли сте? It is desire that causes suffering. Желанията са това, което предизвикват страдание. I come here this evening, I desire that we will communicate with each other. Дошъл съм тук тази вечер, имам желание да общуваме помежду си, This is not guaranteed. но няма гаранция, че това ще стане. So I suffer. И затова страдам. Yes? I'm nervous, I'm uncertain, I don't Притеснявам know. се, несигурен съм, не знам какво ще стане. But if I could be free from desire, I would be free from suffering. Но ако има начин да се освободя от желанието, тогава ще съм свободен и от страдание. And the third law is the law of the stopping of suffering by stopping desire. И третият закон в будизма, третият духовен закон е именно това. Спиране на страданието чрез спиране на желанието. The fourth law is the original step therapy program. Докато четвъртият духовен закон е всъщност първоизточникът на програмите от няколко стъпки, терапевтичните програми. The eightfold path. И това е така нареченият път на 8 стъпки. Do you have the work of Alcoholics Anonymous in this country? Има ли в България анонимни алкохолици? Или подобна терапевтична работа? Some of you know Някои от about вас this казват program. да, някои явно знаят нещо по въпроса.
There are 12 steps in the program. Но в програмата, стандартната програма на анонимните алкохолици има 12 стъпки. And this is a modern step program. И това е една съвременна програма. The Eightfold Path of Buddhism is the original step Докато program. 8-кратният път на будизма е първообраза на всички такива терапии. Not only for healing alcoholism, И те се използват не само за изцеление от алкохолизъм, but for the total salvation of the human being. но за цялостното спасение на човешкото същество. If all is one, Ако всичко е едно, there cannot be any disagreement. не може да има несъгласие. One is not going to argue with itself. Едно не може да спори със себе си. There cannot be any alienation or loneliness. Не може да има отчуждение или самота, ако съществува само едно. There cannot be any fear Не може да има и страх, or hatred. или пък омраза. There cannot be any of the problems from which we suffer. Не може да има който и да било от проблемите, които ни поразяват и от които страдат. We might consider a drop of water. Ако си представите една капчица вода, A drop of water has many problems. капчицата вода има много проблеми. It worries about evaporation. Тя се притеснява да не вземе да се изпари, It's lonely. самотна е, It's frustrated. объркана е, Because the purpose of water is for fish to swim in it. защото разбира се, предназначението на водата е в крайна сметка в нея да плуват риби. And he is too small. А единичната капчица вода е твърде малка, за да може да има риби в нея. So he suffers in many ways. Така че едната капка вода страда в много отношения. And the solution for the drop Какво е разрешението за страданието на капка? is to go into the ocean Е да бъде погълната в океан. and to become one with the all, И там да стане едно с всичкото. and then he is not lonely. И тогава вече капчицата не е самотна. And then he laughs at evaporation. И се надсмива над идеята за изпарение. And then fish swim in him. А след това и риби плуват в нея. And this is similar to enlightenment or awakening. И това може да се уподоби на просветлението или събуждането. Now, this absolute of unity Този абсолют на единството is extremely different from my actual experience of reality. обаче много се различава от действителността, такава каквато я преживявам всеки ден. My experience of reality involves relationships from my earliest consciousness. Защото от най-ранно съзнателно пребиваване, моето възприемане на действителността включва взаимоотношения. And the idea of unity says that relationships are evil. Докато идеала за единство доказва, че взаимоотношенията сами по себе си са зло. If all is one, Защото ако всичко е едно, hatred is evil because it is a relationship. омразата е зло не поради нещо друго, а понеже е взаимоотношение. If all is one, Ако всичко е едно, love is evil because it is a relationship. любовта също е зло, понеже е взаимоотношение. And language is evil because it is a И relationship. езикът също е зло, защото пак изисква взаимоотношение. It is relationships that cause suffering. А взаимоотношенията са това, което поражда страдание. In unity, there are no relationships. Докато в единството няма взаимоотношения. There is only a unity of being. Има единство на битието. So when I was a Buddhist, И затова, когато бях будист, we would see each other in the morning and say, "Good morning, you are God." като се срещнахме сутрин, ние се поздравявахме: добро утро, ти си Бог. That's not insulting. И това не засяга никого. Or we would say, "Good morning, I am you." Или пък се срещахме рано сутрин и си казвахме: добро утро, аз съм ти. If all is one, Защото ако всичко е едно, you are God. ти си Бог. Well, that's not so bad. И това не е толкова зле. But if all is one, you are me. Но ако всичко е едно, ти си и аз. Oh, maybe you don't like it so much. Това може би вече не ви харесва толкова. If all is one, you are the moon. А ако всичко е едно, вие сте луната. And you are all the stars. И всички звезди покрай нея. And your individual existence has no meaning. И индивидуалното ви съществувание няма смисъл. Meaning is relationships. Защото смисъла се основава на взаимоотношения. Nothing means anything in itself.
нищо не означава нещо само по себе си. It only means in relationship to other things. Смисъл се появява тогава, когато има и други неща. И тогава ти имаш смисъл спрямо тях. And because relationships are evil, А понеже взаимоотношенията сами по себе си са зло, meaning is evil. то и смисъла сам по себе си е зло. Now, the idea of unity is very attractive. Тази идея за единството е страшно привлекателна. Because it is absolute. Защото представлява нещо абсолютно. Now, I know absoluteness is politically incorrect in a postmodern Знам, че в time. постмодерните времена, в които живеем, дори самата идея за абсолют е политически некоректна. But it has been a very popular idea in the whole history of the world. Но в историята на света е изключително популярна идея. And it seems to me that we actually need absolutes in order to have the meaning of the particulars. И ми се струва, че е необходимо да има абсолют, за да може конкретните проявления да имат някакъв смисъл. We can believe that all is one. Ние може и да вярваме, че всичко е едно. And it is attractive to believe that. И тази идея, тази вяра е нещо изключително привлекателно. A human being has the power to believe anything. И човешките същества притежаваме способността да вярваме каквото си пожелаем. A human being can believe the earth is flat. Човешко същество е възможно да вярва, че Земята е плоска. And many people did believe that the earth is И flat. много хора в миналото са били твърдо убедени в това. Maybe some of you believe it now. Може би сред вас има хора, които и до ден днешен са убедени в същото. A human being can believe in communism. Човешко същество е възможно да вярва в комунизма. And many people did believe in И много communism. хора в миналото вярваха в него. But you see, it isn't the belief that makes something true. Но не вярата е това, което прави нещо вярно. It is the truth of something that makes the belief bring life. А истината на нещото само по себе си е това, което прави вярата в него да дава живот. So I'm not interested in having a great faith in unity. Така че аз лично не се интересувам много от това да имам огромна вяра в единството. I am more interested to having a small faith in a truth that really works. Повече ме интересува да имам малко вяра в някаква истина, която действително функционира. In a truth that explains and includes my experience of myself. В истина, която обяснява и включва моето съществувание като личност. Rather than saying that it is all evil and must be abandoned in transcendence. Вместо просто да казва, че всичко това, което е част от моето съществувание е зло и трябва да го изоставя, за да се слее с трансцендентното. I was a Zen Buddhist monk. Аз бях монах дзен-будист. There are many kinds of Buddhism. Има много видове будизъм. And they are very different from each other. И истината е, че се различават много помежду си. And people in each kind of Buddhism will tell you that their kind is the really truly Buddhism. Последователите на всеки вид будизъм ще ви кажат, че техният вид будизъм е същинският истинен будизъм. So, it happens in Christianity also. Това, разбира се случва и в християнските среди. There are many people who are sure that God is a Baptist. Има много хора, които са твърдо убедени, че Бог е именно баптист. And others are sure that he is Orthodox. Докато други са също толкова убедени, че той е православен. Of course, we know he's Presbyterian. Но ние, разбира се, всички знаем, че той е презвитерианец. So, there are many confusions in belief. Та очевидно от това има много обърквания във вярата. Now, I was a Zen Buddhist. Сега аз бях конкретно дзен-будист. So I can tell you that Zen Buddhism Така че твърдо мога да ви кажа, really is the original true Buddhism. че дзен-будизмът е същинският истинен будизъм. Действително. So you can be sure about something this evening. За да сте сигурни поне в едно нещо тази вечер, това мога да ви кажа твърдо. Zen Buddhism is very special. Дзен-будизма наистина е много специален. It doesn't believe in monism. Защото дзен-будизма не приема монизма. It believes in nonism, Той вярва в нещо, което може да наречем нищоизъм. in nothingism. В нищоизъм. See? And I find that to be more consequent, И за мен това е по-важно. more consistent. Нещо по-последователно. So we say it is possible that the sun will shine tomorrow. Какво означава всичко това? Можем да кажем, че е възможно Слънцето да изгрее утре сутрин. And it is possible. И то наистина е възможно.
The possibility is real. Тази възможност, този смисъл е реална. And the possibility is nothing. А възможността е нищо. You can measure the probability, but not the possibility. Може да измервате вероятност, но не може да измервате възможност. Everything that is, и всичко, което съществува, every thought, every object, every emotion, всяка мисъл, всяка вещ, всяка емоция is possible. Е възможно. Can you think of anything that is not possible? Може ли да си представите за нещо, което да го има, а да е невъзможно? Is God possible? Бог възможен ли е? Yes, possible. Разбира се, че е възможен. Yes. If I have an idea of a planet with 5-legged green people, ако аз си представя, че съществува планета, на която обитават зелени човечета с по 5 крака, that idea is possible. То тази идея е възможна. Or I couldn't have it. Иначе не бих могъл да я имам. So possibility is the mother of everything. И така се оказва, че възможността е майка на всичко. Possibility is pregnant with everything. В един смисъл може да се каже, че възможността носи в утробата си всичко. Бременна е с всичко. And possibility is nothing. А същевременно е нищо. Possibility is the pregnant nothing. Възможността можем да кажем, че е бременното нищо. And you laugh и вие се подсмихвате only because you are ignorant. Само защото сте невежи. If you were enlightened, ако бяхте истински просветлени, нямаше да се подсмихвате. Buddha is possibility. Буда е възможност. Buddha is the pregnant nothing. Буда е това бременно нищо. Buddha is the center of gravity. Буда е центъра на гравитацията. The center of gravity is very important. Центъра на гравитацията е нещо страшно важно. And it is nothing. И същевременно е нищо. It is an invisible nothing. Едно невидимо нищо. Quasi point. Квази точка. Невидима нищо квази точка. It is nothing. Нищо. And it is essential. А същевременно е съществено. And real. И реално. Buddha is the center of gravity. Буда е този център на гравитация. In Hinduism, the symbol is a wheel. И в хиндуизма символа за това е колелото. And the wheel turns. Както колелото се върти, birth and death. Birth and death. Така се върти и цикъла на раждане, смърт, раждане, смърт. This is the reincarnation. Идеята за прераждането. And it isn't a freedom, it's a trap. И това не е освобождаваща идея, а всъщност капан. We are all caught on this wheel that turns. Който всички ние сме хванати. Този цикъл, който постоянно продължава. So if you are Christians, така че ако сте християни, do not tell a Hindu that they should be born again. Не дейте да разправяте на някой хиндуист, че той трябвало да се новороди. Because they will say, oh, I know, and again and again. Защото той ще каже, да, знам и след това пак да се новорождам и пак да се раждам. Благодаря. You need to find another illustration. Намерете някаква друга илюстрация да му предадете идеите си. So the goal is to be free from this turning. Идеята, целта в крайна сметка е да бъдеш освободен от този цикъл. And we cannot be free just from flying off the edge into outer space. И от цикъла не може да се освободим просто като изскочим там от края на колелото и хвъркнем в открития космос. We become free by centering. Единственият начин да се освободим е като се приближим към центъра. Through meditation. Посредством медитация. And mantra. И чрез мантра. Do you know mantra? Не ясно ли сте с мантра? Yes. Shall I give you a mantra? Искате ли да ви дам пример за мантра? Don't be afraid. Не се страхувайте. Okay. Centering. Това означава да се съсредоточаваш. There are various therapeutic exercises that you can use to center your Има, разбира се, consciousness. много различни терапевтични упражнения, които може да използва човек, за да се
приближи до центъра, да се съсредоточи. The wheel turns. Колелото се върти. And when you come into the center of the center of the center, И когато стигнеш до центъра на центъра на центъра, what is there? какво има там? Nothing. Нищо. And the nothing does not Това, turn. това нищо не се върти. The whole wheel turns, Цялото колело се върти, but the nothing in the center но does not нищото turn. в центъра не се върти. So when you realize nothing, Така че когато осъзнаеш нищото, когато го реализираш, then you are free. тогава си свободен. Now this seems humorous to you because you are ignorant Westerners. Сега това може да ви звучи смешно, просто защото сте невежи западняци. If you were Asian people, А ако бяхте от Азия, it would not seem strange нямаше да ви се струва никак смешно. because it's very deep in the Asian culture. Защото е дълбоко вградено в азиатската култура. We say in Zen, В Дзен ние казваме, if you see the Buddha, kill him. ако видиш Буда, убий го. That means if you have an idea that absolute reality is outside of Което yourself, означава, ако ти хрумне, че абсолютната действителност е нещо извън теб самия, you must abandon that idea. трябва да изоставиш тази идея. You must not see the Buddha. Не бива да виждаш Буда. You must be Buddha. Трябва да бъдеш Буда. And you must not become Buddha И не трябва да ставаш Буда, because you always are Buddha. защото винаги си Буда. These are the great teachings of monism. Това са великите учения на монизма. And they are very powerful И те са изключително привлекателни и мощни. and very attractive. Много привлекателни. And billions of people have believed in them. И милиарди хора са се хващали на тях и са повярвали. I believed in them. Аз вярвах в тях. Maybe I'm stupid, I don't know. Може да съм глупак, не знам. But I know that some intelligent people have believed Но ми е известно, че някои интелигентни хора са повярвали в тези идеи. in these great principles of Тези monism. велики принципи на монизма. But I have mentioned I have now some objections to them. Но споменах, че сега по-настоящем вече имам някои възражения срещу тях. It is an absolute that is less complicated than the particulars. Споменах, че това е един абсолют, който се оказва по-прост от конкретните And that doesn't проявления. seem to be the way reality actually А по functions. всичко изглежда, че в действителността нещата не са така. Now, the second circle Вторият кръг, I call dualism, който нареках дуализъм, and it is the foundation of Taoism and Confucianism. е основата на таоизма или даоизма и на конфуцианството. I will make shorter remarks about this circle По-малко ще коментирам този кръг, because I know less about it. защото по-малко и знам за него. But a long time ago, people looked around themselves Но някъде далеч в миналото хората наблюдавали около себе си and they saw that there were opposites in reality. и забелязвали, че в действителността има противоречия, неща, които се противопоставят едно на друго. Hot and cold, Топло, студено, wet and dry, мокро, сухо, light and dark, тъмно, светло, sweet and bitter, сладко, горчиво, soft and hard, меко, твърдо, male and female. мъжко, женско. Everywhere in reality there are opposites. Където и да се огледаме около себе си в действителността, има противоположности. And they experienced that when the opposites were in balance or harmony with each И other, хората усетили, че когато противоположностите се балансират едно от друго, life was better. животът тече по-добре. And when the opposites were not in balance with each other, А когато противоположностите не се намират в равновесие едно спрямо друго, life was worse. животът е по-зле. So if the weather is too dry, Така че ако времето е твърде сухо, life is hard. We suffer. животът е труден, страдаме. If the weather is too wet, Ако времето пък е твърде влажно, we suffer. пак страдаме. But if there is a harmony of wet and dry, Докато ако има хубаво равновесие между влага и суша, then we suffer much less. тогава страданието е много по-малко. And so they reasoned Така че хората стигнали до заключението, that the original perfection is a perfect balance of equal opposites. че първоначалното съвършенство е представлявало съвършено равновесие между всички противоположности. And we suffer because
unbalance, disharmony has come into reality. А по-настоящем ние човеците страдаме, понеже в действителността се е явило неравновесие. And so the way of salvation Така че пътят към спасение is to restore the balance. е да възстановим равновесието. Now, this is also a powerful idea Това също е една много влиятелна идея, that has its roots in human experience. която се корени в човешкия опит. The people who believe in these things don't live on Mars. Хората, които вярват в тези неща, не живеят на Марс They are human beings Човешки living on the същества same са. earth that we live on. и обитават същата земя, на която и ние живеем. And the experiences that they have are the same experiences we have. И преживяванията им, опита, който поражда тези вярвания, е същият като нашия. But the assumptions that they develop to explain their experiences are different from ours. Презумпциите, които обаче разработват, за да си обяснят своето съществуване и действителността, се различават от нашите. So I try to find what will keep the experience and the basic assumptions together in one reality. И затова винаги се стремя да намеря начин, по който човешкият опит и тези основоположни презумпции стоят свързани помежду си. Now, I have some problems with this circle Сега с този втори кръг също имам известни трудности. because not everything seems to fit. Защото не ми се струва, че всичко в него си пасва добре. What is the opposite of a river? Какво е противоположното на река? What's difficult? Малко трудно е да се каже, нали? What is the opposite of time? Какво е противоположното на времето? That's very difficult. Много трудно да се отговори. So some things don't seem actually to fit. Така че изглежда, че има неща, които не могат да намерят своето място в тая хубаво подредена схема на противоположност. If this dualism is absolute, Ако този дуализъм е абсолютен, then the opposites must include kindness and cruelty. то там сред списъка на противоположностите трябва да са любезност и жестокост, Good and evil, добро и зло, life and death. смърт и живот. And one thing you cannot have is victory, И едно нещо, което е невъзможно да го има, е победа. because the victory of one side will completely lopside everything. Защото победата на една страна само моментално ще обърне наопаки всичко. You may be noticing that this has some connection with the dialectic. Може би забелязвате, че това има някаква връзка с диалектическия начин. That you have thesis and antithesis and revolution and synthesis. Теза, антитеза, революция, синтез. And it moves in the direction in history toward communism. И като идея, исторически, върви в посока на комунизма. And how do we know what direction it will move? А откъде знаем в каква посока ще се придвижи? Because of the vision of the prophet. Поради погледа на пророка. The prophet Lenin or Mao or Stalin. Пророкът Ленин, Мао, Сталин. It is because of this religious vision that we follow this process. Заради това религиозно видение, ние можем да проследим докъде ще доведе този процес. Another objection I have to this Друго възражение, което имам срещу тази система, is that if a dualism is perfect and absolute, е, че ако дуализма е съвършен и абсолютен, it is necessarily static. то по необходимост е и статичен. Nothing can move. Нищо не може да се движи. It is absolute zero. Абсолютно нула. So then the second circle really becomes the first circle. И тогава в този смисъл вторият кръг на практика става първия кръг. Then, I don't know if you watch films, but in that case, Luke Skywalker is Darth Vader and the Force Не is знам дали гледате филми, но в този смисъл може да се каже, че Люк Скайуокър е Дарт Вейдър. И обратното. Movies are not only for education. Филмите, разбира се, не се правят само с образователна цел, They are also for various kinds of propaganda. а и за най-различна пропаганда. So we need to learn to read the Така че е movies. добре да се научим да разчитаме филми. So now I move very quickly to this third circle. Сега много бързо ще премина към третия кръг. And I will begin in two directions. И ще започна в две посоки.
The one direction is the same as the other circles. Едното направление е същото като при първите два кръга. We will observe the reality around us and see what it is like. Ще обърнем поглед към действителността около себе си и ще видим как изглежда тя. And we will ask what kind of absolute could be behind what we experience. И ще си зададем въпроса, що за абсолют може да стои за този вид действителност, която наблюдаваме, в която участваме. And the other direction we will go is to begin with the Bible. А другото направление, което ще следваме, е да тръгнем от Библията And to see what kind of absolute it describes. и да видим, що за абсолют описва тя. And whether or not that absolute fits our experiences of reality. И дали този абсолют отговаря на онова, което преживяваме от действителността или не. So we experience a very strong unity. Пише единство. Ние усещаме около себе си действителността много силно единство. Just like the people in the first Също circle. като тези, които изповядват първия светоглед. We also experience a very strong diversity. Освен това, преживяваме също и много силно разнообразие. The Bible tells us that the absolute is perfectly unified. И Библията ни казва, че абсолютът е съвършено единен And perfectly diversified. и съвършено различен, It isn't a unity разнообразен. Не е единство, that expresses in three different ways, което се изразява по три различни начина, and it is not three particulars that unite. нито пък е три конкретни елемента, които са обединени помежду си. It is always and originally both unified and diversified. А е винаги от самото начало както единство, както единно, така и разнообразие. I must hurry on. I always want to say something more. Винаги ми се ще да кажа нещо повече, но трябва да мина нататък. We experience form in reality. Действителността около себе си се натъкваме на форми. There are the laws of gravity and thermodynamics and Законите за aerodynamics, гравитацията, термодинамика, аеродинамика, the speed of light. скоростта на светлината. There are various stable forms in the reality we experience. Действителността, която преживяваме постоянно, има различни стабилни форми. And we also experience freedoms. И същевременно усещаме различни свободи. So the form of gravity Формата на гравитацията, например, makes me free to walk across the floor. ме освобождава да ходя по земята. If there were no gravity and I began to walk, Ако нямаше гравитация, а аз тръгна да правя крачки, this motion would just continue and I would самото float. движение би продължило и аз ще се понеса във въздуха. And I would have no way of controlling my direction. И няма да има начин да контролирам посоката, в която се придвижвам. So the form of gravity gives meaning to motion. Така че формата на гравитацията осмисля движението. I could put an equation on the board. Total freedom equals death. И спокойно бих могъл на дъската да напиша следното уравнение. Пълна свобода е равно на смърт. In our postmodern time, people look for total freedom. В нашите постмодерни времена хората често искат пълна свобода. But it seems to me that freedom without form is death. Но ми се струва, че свобода без форма е смърт. If I want to be free to fly, Ако искам да съм свободен да летя and I go up on the roof of the university, и се кача на покрива на тази сграда, and I flap my arms and I jump започна up, да махам с ръце и скоча от покрива, I will be free. ще бъда свободен. I will not be free. И след това няма да бъда свободен. I will be dead. Ще бъда мъртв. But if I find out about the forms of reality, Ако обаче открия какви са формите на действителността, gravity, aerodynamics, гравитация, законите на jet аеродинамиката, propulsion, electricity, различните двигатели, електричеството, metallurgy, металургията, stress and tension, напрежението. I will be able to build an airplane. С всичко това бих могъл да съградя самолет And I will be free to fly across the ocean. и тогава ще бъда свободен да прелетя над океана. But the freedom to fly
Но свободата да летя is closely connected to the forms of reality. е тясно свързана с формите на реалността. If you only have form, you have no life. Ако пък има само форми, няма да има живот. If you only have freedom, you have no И meaning. от друга страна, ако има само свобода, няма смисъл. And we need both in reality, А действителността ни се нуждае и от двете. form and freedom. Както форма, така и свобода. What does the Bible say about the absolute? Какво казва Библията за абсолюта? It says that there are three persons, Казва, че има три лица, the Father, the Son, and the Holy Spirit, Отец, Син и Святи Дух, and that they are not identical. и те не са идентични. They are not clones of each other. Не са просто клонинги един на друг. The form of the Father Формата на Отца is to command and to send. е да заповядва, да повелява и да изпраща. The form of the Son is to go and to obey. Формата на Сина е да изпълнява и да бъде покорен. The Son is equally God with the Father. Синът е също толкова Бог, колкото и Отец. This is in the economy of God. Това е все част от Божието управление, от Божията структура. In our human economy, Докато в нашата човешка структура и икономика, as sinners, като грешници, the one who commands is more human, този, който нарежда, който заповядва, е по-човек, and the one who obeys is less human. докато онзи, който само се покорява, е по-малко човек. But as the Bible describes reality, it's very different. Начинът, по който Библията обаче описва реалността, е много по-различен. The Father is God, He commands. Отец е Бог и повелява. The Son is God, He obeys. Синът е Бог, но изпълнява. When the Son is faithful to His form, И когато Синът е верен на своята форма, He is free to be God and the Savior of the world. е свободен да бъде Бог и Спасител на света. But you may remember that in the Garden of Gethsemane there was a struggle Може би between си form and спомняте, freedom. че в Гециманската градина имаше известна борба между формата и свободата. Jesus had promised to die to save the world, Христос беше обещал да умре, за да спаси човечеството, and the moment was coming, и моментът приближаваше, and He did not want to do it. а не искаше да го извърши. And so He said, let it be some other way. Така че започва да се моли по някакъв друг начин, ако може да се случи. I do not want to be faithful to this form. Не ми се иска да бъда верен на формата си. And there was no one forcing Him to be faithful to the form. И никой не го принуждаваше да бъде верен на формата. But it was only by being faithful that He could be free to be God and the Savior of the world. Единствено обаче, чрез това да бъде верен на формата си, можеше да бъде свободен да бъде Бог и да бъде спасител на човечеството. So the absolute that the Bible describes Така че абсолютът, който Библията описва, is a foundation for unity and diversity and е form and основа freedom. за единството и многообразието и за формата. It seems to float in the air. Струва ми се, че просто се носи във въздух. But maybe you see legs under the table. Може би вие виждате краката под покривката. So we have a different experience of the table. Така че всъщност възприемаме масата по различен начин. When I see the table of my chemistry professor. Когато виждам тази маса, аз я виждам като масата на мой преподавател по химия. And I see Professor Corbett. И веднага си представям професор Корбет. You do not. Вие обаче не си представяте същото. But I really do. А аз наистина си го представям. And the subjectivity is part of the reality. И тази субективност е част от действителността. Reality is not objective with subjective decorations. Реалността не е просто нещо обективно с субективни украшения по него. Or subjective with objective cooperations. Или пък субективна с някакви обективни елементи. It is always objective and subjective. А е винаги едновременно обективна и субективна. And it is the same with God. И същото важи и за Бог. You have the Father, the Son, and the Holy Spirit. Имаме Отец, Син и Святи Дух. And they are each perfect. И те, всеки от тях е съвършен. The Father does not change. Отец не се променя. The Son sees the Father perfectly. Синът вижда Отец съвършенно. The Holy Spirit sees the Father perfectly. Святия Дух също вижда Отец съвършенно. And what they see is slightly different from each other. И това, което виждат,
е малко по-различно. Единият вижда нещо малко по-различно от другия. And because they both see perfectly, А понеже и тримата виждат съвършенно, the differences of their experience are perfect. различията на тяхното преживяване и възприемане са съвършени. This means Christians do not have to be clones of each other Това означава, че християните не е необходимо да бъдат клонинги един на друг and have exactly the same experience as и да each other. преживяват абсолютно едно и също. So the reason there is objectivity and subjectivity Така че причината да има обективност и субективност in our reality в действителността около нас is that there is objectivity and subjectivity in the е original понеже имаме absolute. субективност и обективност в първоначалния абсолют. We have relationships. Помежду си преживяваме взаимоотношения. And in the absolute that the Bible describes, there are relationships. А в абсолюта, който Библията описва, също има взаимоотношения. We have language and communication. Помежду си като човешки същества ние използваме език, общуваме, And in the absolute of God, there is language and а в communication. абсолюта на Бога Библията описва, че също има общуване, също има език. There is nothing in our experience that is more complex than the Bible's absolute. И така се оказва, че нищо в нашия опит не е по-сложно от това, което Библията описва в абсолюта. God is one and He is three. Бог е едно и същевременно трима. I wonder if this works in Bulgarian. I made a little poem. Не знам дали ще проработи на български, но съм направил една малка поемка. God alone is God. Сам Бог е Бог. Или само Бог е Бог. And God is not alone. Но Бог не е сам. See? That's a very interesting idea. Много интересна идея. God alone is God and God is not alone. Само Бог е Бог, но Бог не е сам. And He isn't not alone because He has created us to be friends with Him. И Той не е сам, защото ни е създал да бъдем приятели с Него. He is not alone if we don't exist. Не е сам обаче дори и нас да ни няма. Because He has community among Himself. Защото вътре в себе си има общност. And that is why we have community among ourselves. И затова и ние в своите взаимоотношения имаме общуване. So in the first circle, community must be abandoned in unity. Така че в първия кръг на монизма идеята за общност трябва да бъде изоставена, за да бъде всичко едно. In the third circle, community is eternally valid. Във втория кръг общността е нещо завинаги валидно. It must be made true in love. И то трябва да бъде осъществявано в любов. We experience needs. Ние преживяваме в своята действителност, своята реалност нужди. We need to eat and drink and be warm. Изпитваме потребност да ядем, да пием, да ни бъде топло. And more deeply, И на още по-дълбоко равнище we need to be seen. трябва да бъдем виждани. You see this with little children. Това забелязваме при малките деца. All day the little children say, Daddy, look! Цял ден малкото дете върви след тебе и казва: "Тате, виж!" It's a very deep need. Много дълбока потребност. And if it's a choice between Daddy looking and eating lunch, И ако има избор бащата между това да гледа детето си или да си изяде обяда, Daddy always wins. татко винаги печели. Because it's more important. Ако детето има избор между това баща му да го гледа или то да си изяде обяда, винаги предпочита баща му да го гледа. Защото е по-важно. If Daddy doesn't look, А ако татко не гледа, because he's always at work, защото вечно е заед, or divorced, или пък е разведен, or drunk, или пък пян, or in jail, или пък е в затвора, Or няма dead. изобщо, ако е мъртъв, the need is not met. то тази потребност остава незадоволена. And the child is distorted and shriveled in their person. И детето е наранено и изопачено в своята личност. And this is the condition of all of us. Свива се. И това е състоянието, в което сме всички ние. Our needs are not met. Нашите потребности не се задоволяват. We need to be seen. Имаме нужда да бъдем виждани, We need to be heard. имаме нужда да бъдем чувани. Even if I'm not understood, I need to be heard. Дори и да не ме разбират, имам нужда да бъда слушан. And so you see children shouting to be heard. И затова децата викат и крещят, за да ги чуе някой. I need to make a difference. Трябва да променя нещо. If I bake bread, people should eat. Имам нужда, имам потребност да променям, да внасям промяна. Ако
пека хляб и това е заниманието ми, искам някой да го яде. If I build a house, people should live in it. Ако се занимавам с строежи на къщи, то трябва да има хора, които да ги обитават. Where I have been and acted should not be the same as if I had not been there. Там, където съм бил и съм направил нещо, след като си отидал там, не трябва да изглежда така, сякаш никога не съм минал там. I need to be significant. Трябва по някакъв начин всичко, което правя, да има смисъл, да бъде значително, да остави нещо след In себе си. English, the word comes from Latin, of course, signo facto, to make a sign. И разбира се, значително на английски произлиза от латинската дума. Да оставиш знак, да оставиш следа. And I need to be wanted. А и освен това имам потребност да бъда желан. I need people to say, come, be with us, be with me. Нуждае се хора да казват, ела, бъди с нас, бъди с мен, You are wanted. да бъда желан. And none of these needs are met enough. И нито една от тези потребности не бива достатъчно And удовлетворена. so I suffer. И за това страдаме. Why do we have those needs? Защо изобщо имаме такива потребности? Is it because of sin? Дали това се дължи на греха? Is it because of the devil? Дали се дължи на дявола? I don't think so. Не мисля. I think we have those needs because God has those needs. Мисля, че ние имаме тези потребности, защото и Бог ги има. And because God lives in a situation of perfect trust, А понеже Бог обитава в положение на съвършено доверие, having the needs is total joy to God. то за Него да има тези потребности е съвършена радост. If there were no needs, there could be no trust. Защото ако няма потребност, не може да има и доверие. If the Father said to the Son and the Holy Spirit, I don't need you. Ако Отец се обърне към Сина и Святия Дух и каже, нямам нужда от вас. I am completely fine alone by myself. Съвършено си се чувствам сам самичък. There could be no trust. Не може да има никакво доверие. There could be no love. Не може да има любов. Each person of the Trinity empties himself once Всяко лице на Троицата изпразва себе си веднъж, to meet the needs of the other two. за да удовлетвори потребностите на другите две. So each person is emptied once Така че всяко от лицата е изпразнено веднъж, and filled twice. но е изпълнено два пъти. And so the energy of filling increases Така че exponentially енергията на това изпълване експоненциално се увеличава. until it becomes so great that God says, let there be light. Докато става толкова голяма, че Бог казва да бъде светлина. And there is a universe. И се появява Вселената. The Bible has a name for this energy. Библията има име за тази енергия. It's called love. Нарича я любов. Love is other-centered giving. Любовта е даряване, съсредоточено в другия. God is love. Бог е любов. God is other-centered Или с други sacrifice. думи, Бог е съсредоточен в другия и жертва. Дава. This is the foundation of all reality. Това е основата за действителността като цяло. Now, I have to finish. Oh, dear. Трябва да свърши обаче. We also experience sequence. Освен това, в действителността около себе си преживяваме последователност. Everything is not always the same. Не всичко е винаги едно и също. There's before, during, and after. Имаме преди, през и след. And in the absolute, there is before, during, and after. А и в абсолюта има преди, през и след. Before the universe was made, Преди Вселената да беше създадена, Son promised the Father Синът обещава на Отца to come into the universe да влезне в Вселената and save it. и да я спаси. So there was no space and there was no time. Така че имало момент, в който не е имало пространство, не е имало време, But there was before the promise, но имаме пак преди обещанието, обещанието and after the promise. и след обещанието. There are two matrices of sequence in reality. Има две матрици на последователност в реалността. The matrix of sequence in space is time. Матрицата на последователността в космоса, в пространството, е времето. And the matrix of sequence
outside of and including space А матрицата на последователността извън пространството и включващо пространството is eternity. е вечността. Eternity is not infinite time. Вечността не представлява безкрайно време, It is a separate matrix, а е съвсем различна, отделна матрица, which means that every point of time is present to every point of eternity. което означава, че всяка точка от времето присъства във всяка точка от вечността. This is why prophecy is possible. И затова е възможно да има пророчество. We experience hierarchy. Нещо друго, което преживяваме в действителността около себе си е иерархията. There are governments and citizens, Имаме правителства, имаме граждани, parents and children, родители и деца, employers, employees. работодатели, работници. There are various levels of responsibility and authority. Има различни нива на отговорност и власт. And it is the same in the absolute. И същото е и в абсолюта. The Father commands, the Son obeys. Отец нарежда, синът се изпълнява, And they are equally God. а са еднакво Бог. So we've seen that the Bible's description of the absolute Да виждаме дори в тези елементи как описанието, което Библията дава на абсолюта, makes a basis for the various experiences that ни we дава have основа за всичко това, което наблюдаваме около себе си в действителност. in reality. But so far there is no problem. До този момент няма проблем. Everything should be fine. Всичко би трябвало да е наред. But it isn't fine. Обаче не е наред. So here the original perfection is unity. Така че докато в първия кръг първоначалното съвършенство е единство, And we suffer because we have an illusion of diversity. и ние страдаме, защото имаме илюзия за многообразие, Here the original perfection is perfect balance of opposites. тук във втория кръг първоначалното съвършенство е съвършено равновесие между противоположностите, We suffer because imbalance has come и ние into reality. страдаме поради това, че в действителността е настъпил дисбаланс, неравновесие. And here the original perfection is other-centered. А в третия кръг първоначалното съвършенство е центрирано в другия, And that is love. а именно любов. And we suffer because we have become self-centered. И ние страдаме, защото вместо да бъдем центрирани в другия, сме станали себе-центрирани. Then we have fear and jealousy and Себични. hatred and Затова има loneliness страх, затова има омраза, затова има самота and all kinds of psychological and social and physical и illnesses. всякакви психологически, физически, душевни заболявания. And the solution in the Bible's description of reality И разрешението, което се явява в библейското описание за действителността, is that the Absolute himself е, че самият абсолют will enter into the creation ще влезе в творението and become part of it. и ще стане част от него. Merry Christmas. Честито Рождество! And then, being absolute and particular И след това, тъй като е едновременно абсолютен и частен, in eternity and in time, в вечността и във времето, God and human, Бог и човек, he did one thing. той прави едно нещо, He died. умира. He emptied himself. Изпразва себе си. Literally, Буквално. his blood was drained away, Кръвта му изтича. and he opened his arms to embrace all И reality. разтваря обятията си, за да прегърне цялата действителност. And he did not die on the earth, И не умира на земята, and he did not die in heaven. а не умира и на небето. He died in the air Умира във въздух. as a bridge between heaven and earth Като жив мост между небето и земята. to heal all divisions За да изцели всичкото разделение. and to bring all reality together in love. И да събере цялата реалност в едно, чрез любов. And the power of this death, И силата на тази смърт, which was not the result of sin която не е между другото следствие на грях, or rebellion, или пък на бунт, but was the result of perfect obedience. а е резултат на съвършено подчинение. The power of this death Силата на тази смърт makes it possible for a new reality to be made. прави възможно сътворяването на една нова действителност. A new heaven, a new earth,
Ново небе и нова земя. And new people И нови хора. restored to God's intention. Възстановени според Божият първоначален план. And the new reality is other-centered. И тази нова действителност е вече пак центрирана в другия. So this power exists, Така че тази сила съществува. coming from God Произлиза от Бога, through His death чрез смъртта му on the cross. на кръста. And the first evidence of that power И първото проявление на тази сила is the resurrection. е възкресението. And then there are many other Разбира се, има след това много други evidences and results of this power. доказателства и прояви на тази сила. The power is available Силата е достъпна in the person of Jesus Christ. в личността на Исус Христос. And it is possible for any human being И е възможно за всяко едно човешко същество to receive this power да приеме тази сила and to become a new person. и да стане ново същество, ново създание. We have been dead in self-centeredness. Били сме мъртви в своята себецентричност, And it is possible to become alive in other-centeredness а е възможно да оживеем в другоцентричността, through Jesus Christ. посредством Исус And Христос. to begin to grow in love И да започнем да растем в любов. and to increase in the stable and dynamic eternal И да се reality of увеличаваме, ourselves. да растем в стабилната и безкрайна реалност. So here you have my three circles. Това са моите три кръга. The original reality is a perfect unity. Според първия е първоначалната действителност е съвършено единство. We suffer because an illusion of diversity has come. И страданието е поради илюзията за многообразие, която ни е връхлетява. Salvation is to awaken into a realization of unity. Спасението е да се събудим за осъзнаването за това, че всичко е едно. In the second circle, Втория кръг, the original perfection is a perfection of equal opposites. първоначалното съвършенство е съвършенство на равнопоставените противоположности. We suffer because imbalance has come into И reality. ние страдаме поради това, че в реалността е дошъл дисбаланс. Salvation is to restore the balance. Съответно, спасението е да бъде възстановено първоначалното равновесие. In the third circle, Докато в третия кръг, the original perfection is other-centered. първоначалното съвършенство е другоцентричност. We suffer because we have become self-centered И ние страдаме, защото сме станали себични, себецентрични. and imploding И се глъбяваме в себе си. so that we are destroyed and die. Свиваме се вътре в себе си, поради което се разрушаваме и умираме. Salvation is in becoming other-centered through И Jesus Christ. спасението се крие в това да станем другоцентрични в личността на Исус So that Христос. we can be outwardly living and За да growing in можем да love. живеем навън, да се разгъваме навън, да растем в любов. So, 1, 2, 3. Това са първия, втория и третия. Now, we can take some time for questions. Сега може да пристъпим към въпроси.